За народа историята е великият учител. Така и трябва да бъде възприемана. И затова ние трябва да се връщаме към тези събития, предизвикани от горещите въпроси, които имаме да решим. Българина е имал водители, духовни водители е имал тогава, на които е вярвал, които са служили наистина на неговите интереси, а не на собствените си само интереси. И ето този склонност на българина да повярва и да бъде, да следва своите духовни водачи, над всичко стои интереса на извоюването на националните права и националната независимост на един народ. Има цел, има свръхзадача. Какви са сега целите? Каква е тая свръхзадача, която си поставят? Едни крайности, едни противоречия, които никога не могат да бъдат плодотворни в един национален живот. Трябвало е да се отговори на потребностите на дадено време. Трябвало е да се направи саможертва някаква, за да може да се излезе от този порочен кръг. И в този смисъл за мен е абсолютно необходимо, важно днешните наши и политически, и църковни деятели, и миряни, и духовници да се върнат към опита, към всичко преживяно от нашия народ във връзка с неговата най-голяма победа, за да могат и сега да решат своите въпроси. Я си